Всички да се грижим за Палестина. Свещена земя, където някога са стъпвали стъпките на Ибрахим, Муса, Дауд, Сюлейман, Иса и Мухамед. Място, изпълнено с вяра, история и памет. Общо наследство на цялото човечество, което трябва да пазим и ценим. От година 1948 хората са били прогонени от домовете си и живеят в болка и раздяла. От година 1967 са загубили още повече, но въпреки това са останали прави, горди и с достоинство. Страданието на Палестина не е далечна история, а истина, която засяга всички нас. Дори да строят стени, дори да затварят пътища, сърцата ни винаги трябва да са отворени за тях. Слушайте техния вик, чувствайте тяхната болка и споделяйте същата мечта за свобода и справедливост. Да се грижим, да разбираме, да действаме. Това е началото на всяка промяна и наш уксти дълг. В Газа, в Йерусалим, на всяко кътче от тази земя те стоят твърдо и защитават истината. Никога да не забравяме тяхната история, да я разказваме и да я пазим жива в нашите сърца. Нека се молим свещеността на джамията, Алакса да бъде защитена и децата да живеят безопасно и в мир. Всяко малко внимание се превръща в голяма сила, която светява пътя към свобода и справедливост. Който и да сте, където и да живеете, имате право и задължение да се грижите за Палестина. Кажете им, че не са сами, че целият свят ги вижда и подкрепя тяхната борба. И истината ще победи, свободата ще дойде и до този ден ще вървим заедно рамо до рамо. Присъединете се към нас и бъдете опората, от която Палестина най-много се нуждае. Грижата е сила! Единството е родина! Винаги с Палестина! Помнете, вашето внимание и доброта са смелостта и светлината за тези, които издържат, когато всеки даде част от сърцето си. Денят на свободата и мира със сигурност ще дойде.